Когато мечтата ти стане реалност. Днес съм в Кале Ауто Сливен на третото обслужване на колата си, която получих като подарък от Aquasource. И знаете ли, кое е най-прекрасното? Да караш нов автомобил, подарен. Подарен ти за резултатите, които си постигнал и за хората, на които си помогнал по пътя. Това е усещане, което трудно се описва с думи. Мрежовият маркетинг не е само за някой друг. Той е достъпен за обикновения човек, който е готов да се учи, да работи с хора и да бъде постоянен. И да, има и кутийки. Здравето е най-ценният ни ресурс. Ползваш продуктите, споделяш личния си опит, помагаш на хора да създават бизнес. Аз съм благодарна, че преди години си дадох шанс. И днес, когато сядам зад волана на тази кола, си казвам: добре, че започнах. Ако и ти се чудиш дали е възможно за теб, може би е време просто да си дадеш шанс.